Питай ми, ако не, ти кога почва стрима преди 40-50 минути? И темата ще бъде... Нека бъде октопод. Близ октопод. Искам октопод. Октопод! Yes! Така. Ще го направя нещо подобно. Стой сега. Ще трябва да бъде синьо. Блю. Слайд блю. Така, дай сега да му направим първо главата. Първо главата да му направим, пък тогава ще правим каквото и да било. Ето така смятам, че ще бъде добре. Само за главата използвам това, за да видя горе-долу как да направя, пък надолу пипалата ще ги правя по съвсем друг начин. Ако имах време, ви гарантирам, че моят октопод щеше да спечели. Не, че са... Няма шанс да спечели, смисъл има и то доста голям шанс да спечели, аз съм го измислил много яко. Само да го направя като хората и да. Тъй. Пялош черно. Така, сега. Това, ако не ми бъгваш, обаче ще жде много яко. Square, cross, stripe, middle, down right, down left. Skull, flower. Ами... Я да пробваме така, как ще изглежда. Ноп, не, не ми трябва това. Какво беше това да е? Искам, ако онова го намеря... Топ, ботъм. Топ. Аха. Това трябва да е. Я да видим. Тама трябва да е май наобратно. Не, знаете ли какво? Дай ще го направя бяло. Ще го направя бяло бързо. Чисто бяло ще го направя. Ето така. И сега. Време за палата. Които ще бъдат малко странни пипала, но нищо. Така. Бързо, имаме една минута. На хората трябва да им хареса. Опс. Така. Сега. Каор. Ето такова. Добре. А, фак, това не може да добавя така. Uh-oh. Ами така. Е, сега вече нямам време. Сега вече нямам време. Фак. Дем. Дали ще стигна да добавя на всички? Нямам никаква идея.
Uh-oh. А, не! Ами, не успях на всички. Ми, найс. Не, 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 не! Оставих съм едно! Ей, шит, шит. Ами, какво да направя? Това е моят октопод. Надявам се да им хареса. И то е кул. Хеванчо, какво Хеванчо? Мерси за... чира, бро! То беше як, обаче забрах да го сум. Ооо! Ето октопод е много як. Ама това по-скоро ми прича на друго, не на октопод. Не знам. Защо гръботевици? Какво е това създание? Леле мале. Добре, найс. Всеки си има вкус. О, ето е много як. Ама ми прича на рак малко, не знам защо. Той е много сладък, да, му епик. Ох, аз каква идея имах. Май можеше най-зле. Той е брутален като моя, само че с пипалата нагоре. И аз чудих дали да му ги направя нагоре. А, той е чисто е прекопирал сепията, да. Чисто е прекопирал. Това, което и аз тръгнах да правя. Ама, аз само да видя за главата. Това по-скоро и прилича на Блейз. Защо му обърна очите? Бле, what the fuck. Той спечели. Той ще спечели според мен. В смисъл, толкова е кютав, че е... Кюти! Рак. Това сериозно ми прилича на рак. Да видим. Това е може би последен човек. Отново е направил сепия. Брат, поне... махни си я. Деспълни си я. И... Дванайсто място! Дванайсто място за моя октопод. Сириъсли? На мен ми изглеждаше сладък! Fuck are you?